Дъжина първа, колона втора, 2 принадлежи на сектора Влазен. И моите поздравления за всички вас. Рундът ни е открит и новите ни залози ви очакват. А завъртането ни продължава от 2 черно. Последни решения, готови ли сте? И край. Закривам залозите с пожелания за късмет и големи печалби. Шест черно е нашият шампион. Малко и четно. Он дъжина първа, колона трета. Принадлежи на Орфан сектора и споделя сплит с 9. Аз ви поздравявам и отварям новите залози за вас. Сега е моментът да поставите вашите предположения, а следващото ни завъртане ще продължи. От 6 черно. Последни секунди и последни залози. Готови ли сте? Край. Рундът ни е закрит и аз ви желая успех. С нетърпение очаквам печелившото ни число за тази игра. Ето го и него. 8. 8 е числото, което раздава наградите. Малко в черен цвят. Четно число. От дъжина втора, колона. От дъжина първа, колона втора и също така в сектор Тиер споделя сплит с горещото 5. 8 е горещо число с 19 победи. А сега моите горещи аплодисменти и за вас. Рундът е открит и новите ни залози ви очакват. Нека продължим играта ни с завъртане от 8. И последни решения. Готови ли сте? Слагам край на залозите и ви желая успех. 21 и 8 са най-горещите ни числа в тази класация. А останалите ни горещи числа са 18, 28 и 5. И числото 1 слага край на черната ни поредица от малки и четни числа. Дъжина първа, колона първа. Едно е нечетно и малко число, представител на сектора Орфанс. Браво на вас, моите искрени поздравления! Отварям залозите и ви каня да поставите вашите предположения. А следващото ни завъртане ще започне от едно червено. Финални секунди и последни залози. Слагам край на времето за решение и ви желая успех! Също така, ето го и победителят ни в тази игра. Това е игра. Той е нечетно малко в цвят червена трета и колона втора. А в сектора Влазен също така участва в корена с числата 28.